Здравейте, казвам се Теодор Кюмюрджиев и съм от България. Разбрах за клиникана от мой приятел, който е тук, заедно с мен, за операция. Още като пристигнахме на първия ден, настениха в хотела и дойдохме до клиниката за тестове, която се намира на 2 минути от хотела. На втория ден дойдохме за анализ и днес е деня на операцията и се надявам всичко да мине по план. Вчера се провери моята операция и бих искал да разкажа малко повече за нея. Премитраенето е 6 часа. Първо екипа открива каналите в горната част на главата и след това се извличат присадките от заря. Единственото болезнено нещо от самата процедура е опойката, която не е толкова страшна. По време на процедурата не усеща абсолютно нищо и просто се лежите там, може да слушате музика, да гледате телевизия. Днес е ден след операцията. Главата ми беше измита, екипа на отбрани показа как да го правя сам, бяха ми дадени пълни инструкции и днес се прибирам за България, ще поддържам контакт с екипа на клиниката и се надявам, че бъде наред.